сте сабскрайбър от преди, може да видите, че изключително рядко качвам влог. Реших отново да пробвам. Започвам с един апдейт. Ще ви разкажа всъщност какво се случи за последната една година или реално от последния влог до сега, което е всъщност една година. Тогава ви разказах, че съм студентка във Варна. Все още съм, само че вече живея в София. От близо 7-8 месеца реших да се преместя от гледна точка развитие на малкия ми бизнес ArtSpace. Ще видите в клипа снимки от квартирата ми. Живея сама на квартира. И да, общо взето е това. A few moments later. Здравейте! Чухте с какво се сблъсквам. Утре заминавам за Варна, защото започва сесията ми, от други ден е първия ми изпит, така че ще ви взема днес с мен. Първото нещо в to-do листа ми за днес, който имам, е да изчистя апартамента. И трябва да подготвя, тъй като е малко хаос навсякъде, тъй като се правих и закуска, и работи, че не има замине. Ще започнем с това, тъй като много ми помага. Просто да изчистя, да подготвя всичко и да започна с другите работи. Много обичам да ми е чини. Гледам да мултитасквам и да си казвам някакви неща или да се чуя с някого, който обичам. Днес ще говорим за нещата, за които сме благодарни. Чиниите, съжалявам, че не може да ме видите. Този месец е доста интересен, доста... Интересно е какво ще се случи, какво идва, защото все още не са ми ясни. Недасвах за работа за едно място, почнах почасова работа. Много неща са въпросителни. Също така изпитите ми, неща, които плувам се да мина. Края на месеца също ходя на море. Ето е exciting. Сега също като се отида във Варна, нямам търпение на плажа на Кубо, който е във Варна. Знае Кубо. Там да се видя с любимите ми хора, които са във Варна. Кога да е изтощително да се пътува постоянно. Също е много вълнуващо, защото минем обстановката, което е много готино за мен. Беше 1 юни и много ми се правеше нещо, така да събуди вътрешното дете в мен и реших да отцветявам. Това е рисунката от вчера и аз изчистих. Мога да ви представя апартамента. Аз сега как снимам като влезете. Това е хола, трапезарията и кухнята. Това е кухнята. Това е трапезарията. Като тук съм подготвила неща после да работя. Това е хола с всичките му декорации и това е Гари. Това е цветето, което ми подариха за рождения ден и много си го обичам и много си го гледам. Тераската ми. Като в Инстаграм бях качала различни сторита, които ви показах. Все едно декорирам терасата ми да изглежда по такъв начин. В момента не е в топ форма, но когато е вечер и се включват лампичките и нещата, всъщност става много готино. Спалнята ми, която изглежда ето така. Като интересното при нея е, че освен спалня, тук имам бюро, когато понякога работя и тук е реално са материалите за ArtSpace. Като ето тук тук са ми машините, тук е плотера ми, тук са двата ми принтера, от който единия изкарвам различни принтове, тук се принтират нещата за кейсовете. Това е пресата, на която се правят кейсовете, имаме преса за чаши и така нататък. Тук има отдолу много кейсове, стикери, видове хартии, фолия и така нататък. И общо заето да. Реално тук става цялата магия на ArtSpace. За момента това е пространство, в което създавам и творя всички тези неща за ArtSpace. Общо заето това представлява, тъй като много хора са ме питали къде са машините и къде ги прави нещата. Спалнята ми. Не се радвам, че целта ми беше като дойдох в София да намеря голям апартамент, за да може поне да позиционирам машините и нещата. А това е един продукт, който няма да ви показвам много, но един от бъдещите продукти, които ще излизат за напред. Ето тук е моето музикално ъгълче, където седят китарата и укулелето ми. Когато просто имам нужда така от релакс и почивка, в много моменти си ги използвам и си свиря на тях. И да, общо взето, това е рум-тура. Сега следваме по списъка какво трябва да направим. Да си отчета водата. Да. Тъй като аз се самоотчитам.
най-важното място. Банята и туалетната. Сравнително голяма баня. Ето ме и мен. Така. И отчитаме ето тези цифрички. Подадохме единия самоотчет. Софийска вода. Сега влизаме в отмивката, за да подадем другия. Това го чекна. Четахме вода, ще трябва да чета за изпита ми. Не знам дали съм казвала в предишни влогове. Уча менеджмент, че в третата ми година на обучението почнахме с специалните предмети, които са само единствено свързани с специалността ни. Имаме всякакъв тип управление. Като първият ни изпит е по управление на човешките ресурси. Ще бъде интересен. В смисъл, реално е много интересна самата структура и самия предмет, тъй като се провеждат в един тестови център, в който сме в едни кабинки, изолирани с компютрите и камери и такова, и трябва да се подготвя за там. И сега това е следващото нещо от списъка. Също трябва да отида и до Спиди по някое време. Видим след малко. Тази чашка бяхме ходили миналата година, като бях идвала в София на 24 март в Мацало и си ги бяхме направили с Изи. Преди малко отворих профила на ArtSpace да видя дали има някакви поръчки, дали нещата вървят, как и всичко. И всъщност имаме две поръчки за днес, които ще направим заедно и ще ви прекарам в самия процес на това какво представлява, как се прави. И общо взето ще запиша едни от най-важните неща. Готиното на университета, в който уча, който е Икономическия университет във Варна, е, че е система, в която всичките ни теми от лекции, от упражнения са качени онлайн и имаме достъп до тях. За човек като мен, който не е системно постоянно във Варна, това много помага, особено за подготовка за изпити и така нататък. Предмета, на който ще изпитаме, е, че учим основни цели. Примерно в момента темата, която минаваме за целите на управлението на човешките ресурси. Човека, който е на тази позиция, какви неща върши и какво носи за една организация. Връщайки се и поглеждайки на самото образование, нали, имайки предвид всичките неща, е полезно всеки да знае нещо такова. И като знаеш по какъв начин се случват нещата, всъщност е много полезно, което е едно от хубавите неща на университета, е, че виждам и обработвам информация, която е полезна за мен да знам в какъвто и да е момент. И това ми харесва на специалността, която уча, че общо взето учим много неща, наченки на икономиката и на бизнесите като цяло и как се случват нещата, което всъщност е много полезно и трябва да се използва. И затова като ресурси, като това, доста от информацията, нали, не казвам абсолютно всичко, но доста от нещата всъщност са доста приложими и доста хубаво като обща култура човек да знае. Здравейте хора, аз тъкмо приключих с учението. Нека да направим лънч брейк. И сега ще си правя тортили. Малко по-късно е, аз хапнах и сега ще работя около половин час, 40 минути съм се сетнала за ArtSpace и за моя профил. Сега искам да сетна още драфтове в TikTok, ако не ни следвате в TikTok. ArtSpace.ra, Юрмелин ArtSpace. Нов контент, който е по-забавен, който промотира различните колекции. Като сега просто ще наредя още няколко, за да може, когато съм във Варна, тези неща да са готови и да мога да ги използвам и директно да ги пускам, без да ги мисля. В момента направих клип, в който се сменят различните нови дизайни на колекцията ни Арци, която е вече лайв в профила ни в Instagram и прекачвам и към TikTok, за да може да достигне до всички хора, за да видят какви готини дизайни имаме. Ето да, сега ще почна да нареждам другата ни колекция Urban, тъй като тя също не е качена в TikTok. И общо взето други такива неща, така че до след малко. Включваме се малко по-късно.
10 тиктока за моя акаунт и 10 тиктока за ArtSpace и сега продължавам с постовете Instagram. И се чудя какъв декор да си направим едната снимка. Просто искам с нещо да я разнообразя. Здравейте, хора! Включваме се малко по-късно и сега ще започнем да правим различните поръчки. Първо ще трябва да приготвим дизайните по размер, да ги пуснем за печат на ето този принтер и да имаме две поръчки. Внеса и за себе си да направя кейс. Първата стъпка следва е да измеря всеки кейс, тъй като когато махнем това фолио и реално идва в две части самия кълъв, като на тази пластина се отпечатва самия дизайн. Сега, когато приключихме с всички файлове, само ги експортвам, слагам ги на един лист и ги airdropвам към лаптопа ми, където ги свързвам с принтера, за който сме приготвили специална хартия, обработка и за термотрансфер, за да може да се трансферира на кейсовете. Ще ги принтираме, ще ги сетнем, ще махнем фолиото и ще наместим дизайните и ще ги изпечем в преста. Ето имаме принта на лаптопа. Сега подготвяме хартията за принтиране. Тъй като Армелина е нетърпелива и общо взето, принтирайки дизайна, пипнах с мокра ръка. Ето това петънцето се вижда тук. И затова го пуснах наново, просто защото за всеки случай искам да го пусна. Ги изрязваме. Ето това термотиксо. Кажа на двете камери ще снима влог. Това ножче и тази ножица. Рязваме различни парченца, за да може да залепим кейсовете. Започваме с първия дизайн. Като вземаме кейса, го ставяме настрани. И сега ги слагаме в пресата. И сега ги сложихме в пресата. Тъй като камерата изсвърша батерията, сега си правя палачинки. И ето ги кейсовете, които трябва само да ги залепим и да ги опаковаме. Този кейс ще оставя накрая, тъй като той е за мен. Слагаме стикера на ArtSpace. Това е нашето лого. Представлява. Това е опаковката, в която идват кейсовете. Както ви казах, това е пластинката, която отцветихме. Ето това представлява. Това е морето във Варна на Трета буна, около Трета буна, го бях снимала. Ето това е кейсчето. И на него пише: всичко се случва с причина. Това пишем специалната ни картичка, която идва с всяка пратка, на която си има послание. Ето това е дизайна. Дизайн. Направя малко снимки. Снимам, защото много пъти забравям да ги снимам, а пък е важно да имам контент и да. Така че да след малко отново. Ще си сменя моя кейс. Сега да го сменим. Ще хапна тези палачинки. Да приготвям за заминаване към офиса на Speedy. Защото вече е 6 часа. Те са до 7. Ето ни отново. Сега отивам към Еконти, към Speedy, за да изпратя пратките и да оправя всичко по платежни и така нататък. След това ще тренирам и след това най-вероятно ще продължа тренировката в къщи. Така че оставям влога до тук и малко по-късно